аз съм Наско и днес ще започнем така. Днес, всяка седмица в понеделник ще си говорим за музика. Каква музика ли? За каквато си поискаме. Днес започваме с Бейонсе. Изпълнителката пусна неочакван албум края на миналата година, като успя да затапи много фенове и критици. Също така Бейонсе успя да смени и естествения фондиотен в няколко различни нюанса на червеното на нейната колежка Мишел Уилямс. Или казано по друг начин, нейната сестра от съдбата. Едната е Drunken Love, която излезе миналата година официално с клип, а другите две са Rocket и Blow, които още официално нямат клип. Под официално имах преди, че още не са в тюба. Лично за мен тези три песни са много лични, много сексуални и прекалено директни. Ако искате да чуете тези три песни, може да ги видите долу в описанието под клипа. Та, за какво ще говорим сега? За Бибс. За Бибър? За Джастин Бибър? Та, Джастин Бибър е избягал в Панама. Ако не знаете какво се е случило с него, сега ще ви кажа. Миналата седмица той си бил напил и другирал и е карал коли заедно с баща си и са правили състезания по улиците. Fast and Furious. След като тази цялата драма е свършила, платил е глоба от $2500 и са го пуснали. И така нашия малчо е решил да си хване самолета и да отиде в Панама. Като говорим за Панама, там се пие както в България. Не е просто 13, 14, 15 годишни пияни пред детските дискотеки. Имам предвид, че там пият от 18 нагоре. А не както в Америка 3 години по-късно. Така, и като заговорихме, че Бибър е в Панама, са го засякли да ходи по плажа с негови приятелчета. Също така, под секрет са го хванали с новата му забивка, а именно Шантел Джефрис, с която има много снимки още от предишни събития в Майами. И след като Бибър вече се поукротил, не забравя да поддържа фейсбук страницата си и да апдейтва всички фенове с това какво се случва около него. Така Джастин Бибър моли всички фенове да вярват и да бъдат себе си. И след като свършихме с Бибър, нека да продължим с нещо малко по-интересно. И сайтовете музикалните попаднах на няколко много интересни снимки. Това са снимки на известни личности, които се самоснимат. И нека да видим някои от тях. Искате ли да знаете кои са тези селфита на известни личности? Сигурен съм, че искате, защото всичките са мацки. Та нека да започнем с Риана. Тук е много пълничка. Тук има Селена Гомес. Още една патешка усмивка. УАТД. Майли Сайрас? Тук изглежда много секси. Факта, че толкова разхвърля около нея, ме навява на мисълта, че е яко дива в леглото. Деми Мур. За нейните години изглежда много добре. Все пак да не забравяме, че Аштън Кътчър е скъсал с Деми Мур. И след като свършихме с световните новини, нека да влезнем в къщи, а именно в България. Тъй като обичам да слушам много от нашите изпълнители, предимно R&B, хлапетата и газетата. И днес имам две любими песни, които искам да ви ги предложа и искам вие да гласувате за тях и да ми кажете според вас коя е най-добрата, защото аз и двете много ги харесвам, но не мога да преценя. Първата песен е на Бате Сашо Тихо, а втората песен е на Ice Cream, последната, която изкараха за Хир. Пускам вод на страницата ми във Facebook. Който не е лайкнал, може да лайкне, все пак трябва да гласуваме. Та това беше от мен за днеска. Искам да ви напомня, че на 5-2 следващия месец ще има хип-хоп награди 2, така че няма да е лошо да се присъедините към мен и да отидем заедно там. Билети знаете къде има. Довиждане от мен и до другия понеделник.